Лечебно-възстановителен център ТОМС функционира от 10 години. Това е доказало се във времето лечебно заведение. Но тук ние възстановяваме учетата на професионален футболен клуб Лудогорец. От месец февруари 2023 година Академия Лудогорец и Лечебно-възстановителен център ТОМС започнаха сътрудничество, което се изразява в съвместна терапия на контузените наши футболисти. Причината футболен клуб Лудогорец да се обърне към лечебно-възстановителен център ТОНОС са две. Първата от тях е изключително квалифицирания персонал в лицето на доктор Вълкова и екипа от кинезитерапевти и рехабилитатори, а втората причина за нашето сътрудничество е изключително класната апаратура, с която центърът разполага. Разполагаме с редица високотехнологични апарати за физиотерапия, като Shockwave, който отлично възстановява структурите след тежки спортни травми. Супериндуктивна система за бързо овладяване на възпалението и намаляване на болката. Високоинтензивен лазер за стимулиране на самовъзстановяване на структурите. Текър терапия за дълбока мускулна релаксация. Лимфостим за възстановяване след интензивни тренировки. Резонансна магнитофуреза за неинвазивно вкарване на колаген, който е основна съставка във всички структури на опорно-двигателната система. Апаратът е създаден първоначално за футболистите на отбора на Милан и впоследствие се налага като много ефективна процедура и при много други заболявания. Андулационна терапия, която влияе върху всички органи и системи в организма, като стимулира отстраняването на отпадните метаболитни продукти и самовъзстановяването на организма. Извършваме анализ на стойката и стъпалата, установяваме дисхармония в мускулните вериги и чрез методите на постурологията можем да хармонизираме стойката и да профилактираме спортни травми.